Семейство Ангелови живеят на няколко километра от ивицата Газа в Кибуц. В момента на атаката те кацат със самолет от България в Израел, без да знаят какво се случва. За опитите им да стигнат до децата и близките си и да се евакуират на безопасно място, включваме ги сега напряко, макар и от разстояние. Здравейте! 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 Връзката ни е добра. Надявам се така да устои до финала на разговора. Първо, благодаря ви за това, че се включвате в нашия ефир. За това, че намирате сили да разкажете за този ужас, признавам си и ви споделям, че последните дни разговаряме с наши сънародници и от разстояние, и имахме гост певецът Васил Василев от БНР, който пък с самолет правителствен кацна в България. До сълзи стигнахме в тези разговори и знам, че и този няма да е лек. Но разкажете ми, къде бяхте вие? Колко трудно се случи това да се съберете с семейството? Много семейства, между другото, се оказват разделени и в последствие се налага да се събират на различни места в търсене на своята безопасност. Как реагират властите в момента? Какво се случва вече няколко дни след тази безпрецедентна терористична атака към Израел? И в нашия случай беше точно така, че бяхме разделени. Значи ние след две седмици, прекрасни седмици, прекарани в България с семейството на Емо, в събота в 6 часа сутринта се качихме на самолет от София за Тел Авив. По това време в Израел всичко беше тихо. Изпратих съобщение на сестра ми, че излитаме. Нейният съпруг трябваше да дойде да ни прибере от летището. И излетяхме. Оттам нататък, както разбирате, по време на полета ние нямахме никаква информация и никаква представа какво се е случило в Израел. И когато кацнахме, всъщност тогава телефоните ни започнаха да получават стотици съобщения. От кого? От властта? От властта ли сте получавали съобщения или от приятели, които вече са притеснени, защото са чули какво се случва? От приятели, от самия кибуц, който има групи, от сестра ми включително, която ми казва, няма как да дойдеме да ви прибереме. Пътя, по който трябва да се стигне от летището до нас, всъщност е затворен и целият път е не е безопасно да се пътува по него. Аз ви предоставих кадри, надявам се да... В момента такъв кадри, да, паралелно. Изпратих ви кадри от самия път, за да се види за какво става въпрос и че не е било възможно въобще да се пътува по този път. Аз само си мисля за това, че ние, ако бяхме кацнали един час по-рано и бяхме на този път, мисля, че в този момент нямаше да разговаряме. Сега да влезем в още малко детайли. Този път ние го виждаме в момента, нашите зрители също, колегите въртят тези кадри. Благодарим, че ни ги изпратихте. Този път, на практика, кога тръгвате вече да пътувате сравнително, относително, спокойно, защото със сигурност не сте били спокойни, но да знаете, че ще може да се придвижите и макар и гледката да стигнете до някъде. Разкажете ни в детайли. Не. Ами ние въобще не тръгнахме всъщност. Нямаше въобще кой да ни прибере. А този път? Взе време да... Кадрите? Този път, да. Кадрите от него са снимани в последствие, след самата атака, за да се придобие представа какво се е случило на него. Няма оцелели от този път. Всички, които са били на него, са били убити, отвлечени, разстреляни. Аз това казвам, че единствено благодаря на това, че не сме се озовали на нея. Разбрах ви. Кога тръгвате обаче? Къде първо потърсихте сигурност? Кацате в Израел и какво се случва от там нататък? Освен, че получавате съобщения, как действахте? Ние в момента, в който кацнахме, намериха се приятели, които дойдоха да ни вземат и да ни закарат нас двамата на безопасно място. Но по-важното е, че по това време на нас детето ни е в кибуца, който е нападнат от терористи, който се намира на 4 км от ивицата. И
И това е нещото, което нас всъщност не е важно ние къде сме отишли и че А нас къде са са децата спасили. ви, да? За нас това, че детето ни е там, това, Да. че детето ни, по-малкото ни дете всъщност, който е тинейджър, беше там сам, затворил се сам в неговата стая, в убежището. Оказа се, че няма нито вода, нито храна. Батерията на телефона му беше почти паднала, няма зарядно в него. Не пожелавам на никоя майка Да да проведе преживее този такова разговор, нещо. който аз проведох с детето. Да. Да преживее и да проведе този разговор, който аз проведох с него. Просто да го чуя да ми казва: мамо, помогни ми, мамо, страхме. Не. Мамо, стреля се навън. Мамо, сам съм. Мамо, на тъмно съм. Стоя на тъмно, за да може, ако влязат, аз да скоча и да не ме видят от къде точно съм застанал. Казвам ви, в този момент, за мене, без значение какво се случва наоколо, най-важното беше, ако имах възможност да съм до детето си и да го прегърна, това е което исках. Не да съм на безопасно място. Благодаря да ви, съм да, благодаря ви, Даниела, за това, че разказвате целият този ужас. Едва ли има човек, който може да си представи без да преживее в какъв ад сте се намирали самите вие, не знаеки дали ще видите живо и здраво детето си. Радвам се, че при вас всичко се е стекло по възможно най-безболезнения начин от гледна точка на живот и здраве. Искам още нещо. Да, имаме да време, кажа, да. Кажете и ми кажете също така какво чувате в Израел от вашите познати по отношение на войната, на отговора на Израел. В момента се правят различни прогнози, че този конфликт ще остане така ожесточен и напрегнат доста дълго време. Вижте, за самия конфликт, първо искам да кажа и да обясна, че моето дете днеска е добре и е в безопасност, и то благодарение на един човек, който ние живеем в къща близнак. Това е съседа до нас, който е в доброволчески отряд, който неговата задача е да застане на първа линия, докато армията пристигне. И сигурно сте разбрали, че Хамас започна да стреля в 6:30 масивна атака с ракети, като една от главните им цели е била за заблуда и отвличане на вниманието, и докато хората са били по убежища, те да превземат територията около ивицата и кибуците и селищата наоколо. Противно на очакванията, този човек, казва се Еран Цорев, на 53 години, е взел оръжие и няколко пълнителя и просто е излязъл навън и е отишъл към оградата. Там той вижда десетки терористи на мотори, на джипове, които се приближават, и целта им е да превземат кибуца, да влязат и да увършеят буквално и хора, и вещи, и всичко. Искам да кажа, че и негова снимка ви изпратих, ако можете да я пуснете, би било добре. Защото това е една геройска постъпка. Благодарение на него нашето дете беше спасено, моето семейство беше спасено и целият наш кибуц беше спасен, за разлика от други кибуци и селища, които предполагам, че вече видяхте какъв погром и какъв геноцид. Виждаме, е да, виждаме. Там. Виждаме и следим всяка една нова информация. Ние, аз и Емил, дължим живота на детето ми на този човек. Това е което мога да кажа. Благодаря ви много за силите да се включите в нашия ефир и да ни разкажете как са се стекли нещата при вас. Държим връзка и ще се радвам да ви включим отново, за да видим как продължава всъщност вашия живот. Ще се прибирате ли насам към България? Изобщо мислите ли за евакуация? Прави ми впечатление, господелям сега с вас, с нашите зрители, че в разговори с хора, които са там на място в Израел, където сте и вие все още, те не искат да се връщат тук. Те искат да останат в Израел. Вие какво мислите, какво разсъждавате през последните дни? Ще се евакуирате ли насам към България?
Ние в момента сме евакуирани на безопасно място. Не сме мислили на този етап да се евакуираме към България. Не знаеме колко време ще продължи тази война. Надяваме се да е по-бързо, но това мисля, че никой не го знае и никой не може да го каже. Емо, ти какво мислиш? Да чуем, Емо, да чуем и Емо на финала на разговора, защото само ние дамите говорехме. Емо, надявам се ти да ни изпратиш една усмивка, макар и сълзите, които видяхме в вашата съпруга. Надявам се всичко вече да е наред с вас, наистина. И не само с вас, изобщо. Ами, не може всичко да е наред, след като голяма част от приятелите ни са били, както тя спомена, облечени, разстреляни, убити в колите, докато са пътували по пътища. И няма как да е наред всичко. Нали? Но стараеме се и благодарение на тази група за бързо реагиране наистина, всички членове на кибуца, почти всички, има няколко жертви от нашия кибуц, са живи и здрави. Благодаря ви. Ако говорим за физическо здраве, не за психическо. За физическо. Аз също говоря за физическо. Знаете ли, сигурно сте чули... Да. Слушам ви. Сигурно сте чули в последните дни за... Сигурно сте чули в последните дни за кибуц Беери. Това е кибуц, който е съседен до нас. И този кибуц и в момента е евакуиран точно до нас. Мисъл, както в реалния живот сме съседи, и сега сте. В бедстващото ни положение също сме съседи. Ами, няма там останало цяло семейство. Да не говорим за цели семейства, изтрити от лицето на земята. Вчера говори по телевизията един човек, който работата му е да работи в организация, която събират трупове. Съжалявам, че го казвам. На финала сме на нашия разговор. Да. И този човек казва, виждал съм много неща по катастрофи и терористични атаки. Такова нещо не съм виждал. Не мога да приема, че друга човешка ръка би могла да извърши това, което е направено в кибуц Беери. Сърцата ни с нас, душите ни плачат. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря ви още веднъж, Емил и Даниела от Израел. Дано, пак се повтарям, всичко да е наред от гледна точка на вашето здраве и живот от тук нататък, съвземането ви. Това ще е един път, който ще извървят много хора. Както казахте, има и семейства, които вече изобщо не са в своята цялост, за съжаление. Изключителен терор в Израел. Да видим кога ще бъде установен мир и този конфликт да бъде поне минимизиран и обхванат в някакви рамки. Чуваме какво казват и експертите, и дипломатите за това как не работят механизмите, които са работили до момента. Какво обаче предстои, те първо ще разберем. Благодаря на